може да позволи. Тай така ще го позволи назад. Със сигурност жена му е била някъде на гости и той е за това. Иначе няма опции. 27? Все не получава с това ремонт, Само не знам за друго да се отсел, почне ли да прави почките е шак. Но тук е шак. Това си бъде решение, Марта силно. Шак Като знам, че първо качество няма никъде. ще стане още от самото начало. А за маските Къде? Тя още по конструкцията станеше. YouTube няма нищо общо. Не знам. Горе при нея. Много става само от ключата, аз до сега да съм Кире, Кире, ами слушай, горе не е талант. Горе са на окачен талант. Тя трябва да облезе окачения талант. А тя ли прави ремонт? Да бе, картон, Тя се може да го прави. Купи си лазерен инструмент и всичко тя. А може? Аз не мога, аз не мисля. Тя вали изключително човек. Изключително ти видиш това просто винаги става. И там ти сега ще стане. Това си няма да стане. Не. Картон всичко може да направи. Ще видиш, че 25 Джони! ще видиш, че Дани отнема и къде ще отиде. Знае ли как се прави картон? За ден това, Дани ще отиде да направи нещата. Да построи конструкция, за да бъде стабилна. Горния и крайната не да бъде разпълната, как да укрепи тази стена, защото тази стена е... Ако може да прави площи, да ще много. От телефона от Google и че... И виж как става. Защото много разбрах цялото оборудване са почки и купено са две нещо. Ева разхилна. Моноблок, чини, съответно блоките не са бързика. Една като избега, тя се поръчи, а една избега ли вече всичко е много лепо. Нека ми покажа, трябва с по-голяма куга, всичко ще бъде. Над мас. Сега няма това как да го направиш една стига. Добре, пак си... Защо да не го направи, бе? Пак си говоря, Много имаш това не е просто имаш да го правя. Пак обаче трябва да имаш опит и на първите 10 опита ти ще се отсрал. А това е първи опит. А сега си долу може да се освежиш, как си изкачиш от терена къде, ще няма да е самосия дома. Обаче ще го направим. Аз ти казвам, самосия дома. Нали? Добре ги. Да бе, дома няма кой се прави къде ще. Да бе, добре, за мен. Толкова много, толкова Така е. това е познат. На мен трябва. И тя ще може да прави. Не бе, дай ми от Може би съм става. Гадна злодия между другото. ходите още по... И яйца. А то е А, това Овен, моля. Овен са интриганти. Розите са добри. Ама Овена... Овена не е добър човек. Овника са. Овен Точно сега може да си показва руката. Рогите. интриганти са овен. Вена е много добър човек. Не, няма такова нещо. Ти ли си овен? Не сте общини. 26? Абе, бегай, бе, това е пати лъките. Имаме го къщата 12 години. Коя дата е бе? 2 април. Април, Това е късно много ден. Аз съм 22 марта. И ти Той ли ви си ден на Овен? Овен. Аз се чудах, като покажа тази 10 лева, знам, че съм пита нея. А той, защото е Овен. Овните са отвратителни. Аз съм първи ден на Овен. И са големи интриганти. И обично 26? не знам колко си запознат. 26 крак? 3 години 26 лайк? съм между Риба и Овен. Не, това съм мога да го убия. Кристиане, Нема, прави се, бе. Не, кой си работе? Стига! Отбе! Не вика. Ето, ти не вика. Абе, кой се объркал, бе? Аз говоря. Газме компютър. Ще се бъдат много.
само от тебе вече. Абе, ти имаш лемка, бе. Те джоба на ми. Брат, ти са много добрички. Абе, Давай, Колко 100 лева ли? колко патрона имаш? Аз се знам. Ето ти патроните за SMG. Пак съм добре, нали, януари. Ама съм добре, не съм. Нищо, спами пак. Но то бяха по-добре от мен. Но самичък вече какво си? Как Какво? стана така? И самичък си, имам предвид, че си самичък, нямаш. Да, за телевизия на стиля, късно няма. А, защо си свърли лемката? Няма. Любил. И сега е 500 лева, карам 35 дена. Мисля едно нещо, но трябва да се попитам по тебе. И сега ще ми кажеш, не искаш. Не дей. Няма ли да помня? Е, там да ходим. Ти си смея да е пала. Чакай, че знам какво ще да направиш. Не. Какво искам? Ох, ох, ох. В сайт съм пълното стигла. О, лично не Няма мога. смисъл. И аз не искам. Следваш. Абе, лично не За мога. мен е Няма тази да въпрос. Не, не. Айде, не се приема го. За килчетата. Защото на детето да взема. Ето колко добре те познавам. Дай да ти давам. Дай бързо нещо да попия. Не бой се. Бързо я. Не, колко бързо. Не знам колко бързо. Абе, ви попитате се. Почти работа ято. Киро, много се моля, не бързай толкова. Телефонът ми е 200 лева. Ще те топла веднъж. Ей, чето се плаши за 300 лева. Ти си на това и на стрек. Да. Това е захабено на бутеница. А, зона, айде. Кажи ли, Мила, айде кажете. Не моля на мокнеито, ще ми купиш, но... Не бе, не се пази какво. Иска кило нещо да направя, но е окей, щом да искаш. Ами добре, ще си ми питаме да можете, но това е. Ти позна, какво да те отвори? Верно ли познах? Кире, Позна. Ама за какво? Кире, толкова се разбрах. Какво гледаш ти? Играй си там играта. Това си Само го ще ми работа. купи нов телефон. Абе, ще дойдеш наистина ще ушамана. Играй си играта, ако не спия в компютър. Ала ще прецакам. Але едно ведно на бокс. Ами се кажете. Трябва да направим около. А, не искам. След игра. Кажи, какво е същата игра? Где ли бе, Киро? Не знам кога ще ме убият. Никога. Да, никога няма да ме убият. Той не стреляй. Какво бе? Какво бе, говно? Какво бе, говно, бе? Дай го на мен, тук да го изям. Дете изям. Гладен съм аз. Ще те изям. Ти позволиш, бе. Изям, бе. Ще те ям ли? Ама ти се взема. Ще те изям. Искаш ли? Искаш ли? Ама Ям той е сол, Джани. Ям те. Абе, нищо не се цели, бе. Телефона тук, бе. Дай да чички да хапка. Дай да чички да хапка. Ето го, бе. Христо. Ето го. А кой? Брат, То, няма с какво да дойда. Нямаш го. Това е развален на... Ето ти. Развален. Купуй игри там. Чупи го за него. Криси, купи си Fortnite. Моля, чупи го, бе. Нищо да си я купите. Бе, чупи го, бе. Искам да видя само не поставя. Тук съм. И тук ли го имаш това? Търси нещо. А не, това е много добре, знае какво търси. Се боеш всичко, бе. Ето, Джани, някой ще те русне, ще ти, айде. Ах, ти байгурки. ай, чао. Намери го. Лека нощ. Абе, човек да се радва с телефона. Ай, или е. 48 ден? Ей, той На колко? На... Колко върди ги под 30 тя? На 9, но. what the fuck? 9 минус 3. What? Ама знаете ли, че не е достатъчно, бе? Окей, найс. 30 левра.
Ужас. Не е да те пише. Бата, имаш ли патрони за МК? Да, имам 3. Може ли? Не, сега изходим. Мерси. Колко имаш вече? 140, ама... Играли ли? Не е проблем, добре ми кажеш сърфовете. Нема ядове, нема. Четири Ти ли минути. играеш, бе? Все пак, Майко, Светеко! Как бе толкова прави? Пецър, тук ми се сипа. О, Кирен, какво прави? Как може Пецър? 6. А Кирен? Събира ют. Защо така го се виж? Тебе ругал сред. Откри си, дай, че си на такъв ще. Аре, така да ги стегнаме, Джани. Латела? Имам някой. Тебе ключовете не е проблем, не се разпреча от тук така. Чакай, сега ще го изтегля. По-добре от преди. Искаш ли да го покажеш? Гледай бе. Гледай какво правиш бе. Грешка човека, никой няма че да погледне горе. Виж. Парче. Ама никой няма Гледай. да погледне. Ама ти Вижда се. и ми го карваш. Джани, ела. Ами аз там Да го горе. Идеалка. Стига, стани, бе. Може тук кърта и ще оправи. Оправи като не оправи един, нормално да има... Дали се покачи кепа пак, да има прав път. Парчето и право плътно цел. Не мога. Как не е каза? Знал си, ама... Видите, трябваше да отиваш. Не, беше му да... Моля те, бате, а, не, си се много лада. От двете кишета трябваше да отиваш. Няма. Ай, аз съм изтегла. Което е мокро. Да, Мариански. Абе, се така, това гореше това дело. Колище, да. Да, има и долнище между другото на това. Това е моето. Към зона. Кой филм гледа? Аз също да между другото на поезда. Наистина да направя. Чакай. Тук има и долнище и горище. Аз ви казах, че това нещо е... Погледай, зоната е за тебе. Сега си намериха место преди тебе. Ще ви казвам, това ми време и това ти долу. Тук има и Изчакай, бе, брат, как да отирам? Било е. наистина има горни добри. Няма Айде, горе ще съгласен, ама много може да се и аз това на почивка. Ама не долу. Това е нашето, това е нашето. Не мога да Как бъда да толкова. на Не, почивка? долу. А те да са... Не, Това между другото си всичко къде. Мога ли да е спорт? Абсолютно. Ама ти абсолютно. Те му това не е ама не. Това е на толкова обзора. Това е на толкова обзора. Не, това е на количество. На... Не, Как беше бе? Чай. Да, на Джордж Латман. Аз да ведем на Джордж. Какво? На Джордж Латман. Натрупи се на супер. Не съм видял. Той е там само. Нема яйца. Добре, ама супер, ти казвам аз яза. А какво си? А това ти казвам, кой е не е? Ама аз не видим, че това нещо не беше... Сега не е Бате, така съм си море. Има и долно, аз това се чуя, че има и долно. Я дай да пробва толкова. Я дай да пробва толкова. Дай му да го пробва. Не, за се рушим стара, он е... Има и долно, ама долно Айде, горното дамо. Няма ще долно да много Почваме вече да даваме, да разпричаме. и от тъй като Долу, хуматежно Колко имаше също почетно.